Тя е на 18 години, само по паспорт мисля, че реално е на повече като практика. Имам 78 медала. Мисля, че имам големи шансове да спечеля Survivor. Плуването мисля, че ще ми помогне много. Основният интерес може би е към гърдите ми от повечето мъже, което мен не ми е приятно. Аз не съм опаковка и да ме ползват само за дадено нещо. Била съм с достатъчно мъже. За някои може би са много, за мен са нормално за едно 18 годишно момиче. И без любов секс също понякога е хубаво, но когато има чувство е по-различно. Бих се радвала да имам приятели, както съм казвала и преди, че се разбирам повече с мъжете, отколкото с жените. На всички участници искам да им кажа, че имат един силен съперник.